И здравейте, геймърс, аз съм Икс и днес ще играем Супермаркет Симулатор. Това е поредният клип, който създавам. И ми направи впечатление, че четвъртият епизод вече стана по-популярен от първите два. Така, това ми е първият ден, който ще продам с тези продукти. Така че... Push on new sections using your computer to expand. Да. Значи това е единствено. Аз не помня какво съм про последно. $350. Аз нямам пари. Но сега с тези продукти тук много цени. Само 6 и човече. Какво ста? Ами, геймърс. Ако се налага, ще кътвам от клипа. Тук съберем пари. Целта е да съберем много пари. Нали, докато когато можем. И в момента правя няколко клипа. И ще видя кои ще имат смисъл да ги оставя. Така че да, $43.60. Въобще. Не толкова. Ще се върна, когато направим поне $300. Така че са. Хора, имаме една добра новина, че ще съберем първо парите за... Тъй, имахме 7 ниво първо. Второ, трябва да имаме... Трябва да съберем пари и за каса, и за служителя. Така че да. Връщам, нали, върнах се за малко. Да ви кажа, вече сме събрали $262. Трябва да направим поне $300 и $400. Без проблем трябва да ги направим. И ето това цялото да го запрезаредим целия магазин, така че бая игра ще си има. Всеки път някой клипове ще кътвам, може би така ще правя и по-добре. Ами след като направим, свършим деня, ще се... Така, геймърс, вече стигнахме 400 почти. Да, 500 оборот направихме. Сега аз връщам на клиента, как пускам на единия клиент. Всяка една стойност направих и тази, която ми трябва да дам. Е 24. Ми 24 евро са малко по-трудни за направа, но... Добре. Нека затворим. Един продукт е бил намерен. Имам с $500. Йоо. Пастата. 2,60. 2,6. $6,15. Тук ще слуша цената, че ще видим още какво има. Ето това се отключва, ако не се лъжа. Това трябва да се купя още един лиценз, с който да направим продукти. Тебе от теб и от теб и от теб и теб и от теб и от тебе два пъти. От тебе няма смисъл. От тук няма смисъл и
Чай, има ли смисъл да прошу? Не. Добре. Биос. И хора. Вижте колко ни ми стигат. Само и $50 ми трябват. Аз мога да изтегля заедно. Pricing. О, мога да си правя тук цените. 2,60. 4. 4,50. Захарта. Яйцата. Яйцата са колко? 4,80. Точко 8. И ето последното е. Чаята, но аз го дигнах. Добре. Което е готино, след като оправим нещата, след като съберем парите и минем другия ден, ще видим дали ще трябва да изтеглям заем. Но според мен не. И ще се върна. Така че... Така. Нека да почваме този ден. И... Така, след като... кажа... Ще изтеглям... Знаете какво? Ще изтегля заем. Мислех си да не го правя. Такова време. Там може да ги върнем до 25 дена. И... вече... Бам, имаме го. И може да купим лиценза. Ето го разширението. Мали, тук колко голямо стана. Това клипче май ще стане по-готино. Така че, да. Ами, ще се върна след като приключи целия ден и след като кача клипа. Аз съм на 37%. Така че денят да мине по-бързо. И казвам за сега чао и след малко се върна. И сега хора, може би ще върнем тълка и ще го запазим за всеки случай. И ще ви кажа защо. Да го махнем, за да нямам после проблеми и като се налага пак ще изтеглям заем. Аз много тъпо го направих. Но има големите пари, може да си купя на късно самообслужване. И тогава да видим. Това ако не сложи, че бяха 900, ще видим. Има още 3 часа. Така че според мен за край на клипа ще останем. Този епизод няма да си купуваме лиценза, защото други лиценз, защото той е 400, но той е последният желаещ да отключим една машинка и вместо да влизам в компютъра да търся дадените продукти, аз направо ги маркирам и мога да ги поръчам. Което ще направи играта още по-лесна за мене и естествено по-бърза за и то май имам още време до 10 минутки.
Стана вече клипа. 11-12 минути. Тази сметка ще е голяма. Това има някой ден добавят в играта такава кутия, която да мога да взимам неща в общата кутийка и така. Може пак да има определени лицензии, защото иначе ще фаща някакъв си опил още в началото. Например, лицензии или някакво определено ниво. Трябва да имаш кутията. Но да, ако не се лъжа, в една друга игра пак имах собствен магазин, имаше склад, преди тази има още вече да добавят склада, защото още беше бета версия. В момента тя е в бетата си версия. Не се лъжи, че е още от старите. И трябва да се бъдем актуализация, защото може да има. Чакайте. Не, те има половин час. Айде сега ще стане. Който влиза да затвори. Да обърне тапелата, че е затворена. Айде. Затворихме магазина и крайно време беше. Моля, чакай малко. Мога да кажа. Значи, трябваше да върна $750. Имам 404. Знаете ли какво? Днеска няма да е в този епизод, но следващият, който ще бъде в 5 и кусор вече съдка, оправя, нали там жутеньките, ще се върна и ще направя епизода, който ще е всъщност направен заради за целта. Ще трябва да купим нови рафтове и мисля си, че знам как ще ги направя. Така че, да, от мене, да кажем, един продукт е бил не намерен. И съм бил с $466 на. Когато си взех тия, да, за той дългън, който имах, изтеглих заем и трябваше да го върнем и върнахме 165. 15. Винаги отгоре. Наймат, сметката е. Едното е сметката, другото е наймо. Чакай малко, че иначе не е нашо. Той магазин, че иначе не е наше. А това беше клипа от мене и ще разберем дали наистина не е наш. Магазина от мене го